Днес ще ви разказвам една приказка стара за баба Марта. Ту е сърдита, ту добра. Когато се сърди, студ навън вали, а когато се усмихне, пролетта грее. Март месец дойде, а всички бързат, шумът и ме забравят. Ще им пратя още малко студ. Аз съм тук с сняг и лед. Аха, не си тръгвам още. Папо Марто, време е за мен за слънце, цветя и песен. Ще дойде шапо децата, покаже, че знаят какво е мартеница. Папа Марто, не се сърди. Ние те уважаваме. Дяволът е за чистота. Червеното е за здраве и сила. Баба Марта бързала, мартенички бързала. Щом не разбирате и почитате, ще ви дам пролета. Вървам си. Чао.